Ние, уважаеми зрители, ще се опитаме сега да направим връзка и с доктор Андрей Ковачев. Той е евродепутат и председател на българската делегация в групата на Европейската народна партия в Европейския парламент. Евродепутат от ГЕРБ. Човек, с който чиято оценка винаги търсим, когато се случват важни неща в Европейския съюз. Сега да допълним, че българската позиция беше подкрепена не само от Гърция. Знаете, че Гърция е абсолютно непримирима в случая с членството в Македония, но нейните претенции не са за начина, по който се третира историята или миналото, или духовните ценности на държавата, а по-скоро заради самото име. Гърците са абсолютно категорични, че една географска местност не може да бъде име на държава. Спомнете си, че в нашето студио гостува съвсем наскоро, преди една седмица, президента Жельо Желев, който каза пък, че от друга страна е изключителен цинизъм да караш, да задължаваш някаква държава да променя името си, при положение, че тя го избрала за свое. Нашите претенции, български претенции са да не се изопачава историята, да не се изопачава културното наследство на България и под никаква форма да не се пречи на хората, които имат българско самосъзнание, да се самоопределят като такива. Сега в ефира на нашата телевизия е доктор Андрей Ковачев. Здравейте, господин Ковачев! Добър ден, здравейте на вас и на вашите зрители от Страсбург. В Страсбург сте вие в момента. Кажете, как протичат тези разговори? Сигурно сте добре информиран. Какво е настроението на останалите европейски държави за започването на преговорите на Македония за членство в Европейския съюз? Това беше вече взето решение на ниво външни министри вчера в Брюксел и точна дата за преговорите не може да бъде дадена на Македония поради дефицит в много важни области, а то е в добросъседските отношения и в зачитането на основни европейски ценности, като това да се самоопределя свободно, без страх, че ще бъдеш изпърлен от работа или че по друг начин ще бъдеш дискриминиран за българин в Република Македония. И разбира се, останалите проблеми с Гърция, а между другото и други страни членки, да, като Франция, например, са изявили своите резерви. Резерви към даването на точна дата. Но много важно е да се каже, че ние не искаме да блокираме или да спираме интеграцията на Македония или на македонските граждани към Европейския съюз. Всичко зависи от Скопие. Ключа към европейската интеграция не е нито в София, нито в Атина, нито в Брюксел, а в Скопие. Господин Ковачев, коментарите, които излизат в българската преса, вероятно сте запознат, е, че България за първи път заема такава твърда позиция, но наблюдателите се питат дали сме готови за такава сложна дипломатическа игра, както те наричат тази позиция на страната ни. Готови ли сме за тази игра? Разбира се, ние сме пълноправни членове на Европейския съюз и като такива отстояваме нашите интереси, които не са някакъв каприз на България, те се основават на зачитането на европейски ценности. И ние сме поставили на масата тези наши интереси, наши проблеми и резерви. Между другото, аз съм изключително радостен, че вече на всички нива започнахме в Европейския парламент. Ние от няколко години с моите колеги запознаваме нашите партньори, нашите приятели от другите страни членки и колеги евродепутати с проблемите, които има в Република Македония. В последните няколко резолюции на Европейския парламент тези проблеми и историческите, злоупотребата за историята и дискриминацията на македонски граждани, които заявяват, че са българи. Така че не е някаква изненада за нашите европейски партньори, това, което в момента е като политика и на българското правителство. Радвам се, че и всички институции в България, европейски депутати, български депутати, правителство, президентство, имат ясна позиция и ние ще се отстояваме пред европейските институции. Добре, но кога все пак ще можем да кажем? Какво трябва да се случи, за да кажем, ето на Македония вече е достатъчно готова, вече е изгладила търканията със своите съседи и България е готова да подкрепи дата за нейното членство. Кога? Какво трябва да се случи? Какъв ще е белега? Това е наистина разковенчето и огромната драма. Ето тук е огромната драма, че това, което ние искаме да се случи
политиката на правителството на Груевски и политиката от 20 няколко години независима Република Македония показва, че те това не искат да го направят. Тоест скъсване с югокомунистическото минало, което насаждаше една теория за македонския произход, идентичност, култура, език, да, която е директно насочена прямо срещу България. И това нещо, аз разбирам, че македонските управляващи не могат от един ден на друг ден да кажат, да, верно бе, ние не сме точно от Александър Велики, от цар Самуил македонци, съвсем наскоро станали такива, но все пак трябва да има леки сигнали, като примерно съвместно честване на нашата обща история, защо не цар Само, защо не Гоце Делчев или Дама Груев, да има няколко такива сигнали, колко пъти сме ги канили нашите съседи, да, на такива общи честване. Миналата година, тази година беше или днеско Преображенското въстание, което в Смилево беше чествано от Български културен клуб. Никой от официално Скопие не поиска, разбира се, да дойде. Добри са също възможностите на нашите военни гробища, които са в територията на сегашна Република Македония, заедно да можем да ги честваме. Аз съм бил на 6 май бях на това честване миналата година, много, да, хубаво, на едно от нашите военни гробища. Така че има такива, има такива белези, по които такива, да познаем. А вие оптимист ли сте, че ще почнем да ги виждаме тези белези след този случай? Мислите ли, че властта в Скопие, вие сам казахте, няма да стане за един ден, но мислите ли, че има някаква надежда, така да се изразя? Да преразгледат наистина тяхната понякога смешна политика, си позволя този коментар. Се надявам, не, аз не очаквам много голяма надежда от Николас Груевски, но аз се надявам, че македонското обществено мнение, хората, обикновените македонски граждани, те не са антибългарски настроени в никакъв случай. Те се пак са чували от баба си, от дядо си, в семейството истината, кой какъв е бил. Въпреки големия страх и репресии, които е имало по времето на югокомунизма, това не може да е било заличено на 100% и в никакъв случай смятам, че не е заличено. Така че се надявам тези хора отдолу да тръгне една промяна и да изискват от техните управляващи или такива да управляващи да избират, които не са толкова крайни в македонистично-националистическата теза или доктрина, която се опитват да насаждат. За съжаление, ние в Македония не виждаме медии, които да имат тази смелост да се противопоставят и по някакъв начин да стъпат малко на по-обективна историческа основа, а не на тази, каквато им се иска да бъде. Сигурно има и факторът геополитика от северния съсед. Сигурно има връзки от миналото. Говоря за УДБА, разбира се, за това какви са хората, които работят в медиите, които работят в Македонската академия на науките и изкуствата, която, разбира се, бълва странни така тези. Тя е да. като редакция на хумористичен вестник, бяха нарекли. Добре, господин Ковачев, сега няма как да не ви питаме и за друга тема. Тема, която социалистите тук у нас в България и техният лидер Сергей Станишев вчера повдигна. Той каза, че предстои Европа наистина да тръгне на две скорости. Клуба на богатите, хората от еврозоната, да направят тяхно правителство, техен бюджет. Даже отправи критика към премиера Бойко Борисов, че нас не няма там. Ние нямаме позиция, нямаме становище по този казус. Вашия коментар какъв е? Знаем, че е изключително напрегнато, особено сега, когато се обсъжда бюджета на Европейския съюз. Винаги, когато стане дума за пари от Европа, винаги е много интересно. Да, току-що аз излезнах за вашето интервю от гласуването на бюджета, който гласувахме в момента в пленарна зала на Европейския парламент. Разбира се, дебатът е много сериозен, има най-различни идеи. Това, което се говори за Европа на две скорости, да, това е така и по всяка вероятност ще бъде така, но тези две скорости са доброволни скорости. Няма изключване на страни, които искат повече интеграция, те да бъдат на сила изключени извън на по-нататъчната политическа, економическа, банкова и финансова интеграция, за което се говори в момента. Така че няма опасност ние да бъдем изхвърлени от някакъв друг клуб, в който ние искаме да бъдем, а те не ни пускат да бъдем. Ние не сме само уточняваш въпрос, господин Ковачев. Става дума за страните от еврозоната, а ние не сме в еврозоната.
Ние сме, разбира се, че не сме в еврозоната, но когато става въпрос примерно за банков съюз, ние можем да се присъединим към него, ако имаме това желание, и затова казваме, че ние трябва да бъдем като страна не в еврозоната, но с амбиция, разбира се, когато еврозоната се стабилизира и когато е в наш също интерес да станем част от еврозоната, да станем такава част, когато, разбира се, спазвайки всичките изисквания, покривайки всичките критерии, които в по-голямата си част ние сме покрили, с макроекономическата стабилност, която има в България. И която, разбира се, че за българските граждани не е достатъчно, искат тя нам по-ниско. Не само за българските граждани, според Евростат сме най-бедната и най-застрашена от бедност държава. Това са на Евростат данни. Ние от статистиката не може да избягаме. Мисля, че всеки, който е пътувал в други страни членки, да, се оглеждал, може да си направи сам сметката къде сме ние. Ама също така би било хубаво да си направи сметката защо сме там ние и къде сме били преди. Това няма да ни стопля особено. Не ни стопля, но все пак, когато са политически представители на една партия, променила името си преди 20 години и носеща основната причина за това ние да сме сега най-бедната страна в Европейския съюз, сочи сегашното правителство, което е от 3 години на власт, за това, че България е най-бедната страна, е безобразие и най-голяма наглост от... Господин Ковачев, това е един безконечен разговор. Да. Това, което интересува хората, е какво правим. Да, какво ще стане с следващия евробюджет, нашите ни има ли там? Разбира се. Аз смятам, че все пак Европейският съюз ще намери този компромис между страните членки да продължиме заедно напред с един европейски бюджет, европейска финансова рамка, която да може да финансира нашите амбиции. Да, до 2020 година Европа да стане най-конкурентният континент на... Всички се надяваме. И вашата прогноза е, че ние няма да бъдем един етаж по-надолу от всички други европейци. Няма да има двускоростно разделение заради еврозоната. Не, аз не смятам, че ще има разделение, което да е насилствено разделение. Пак казвам, Европа може да е... То стига да е економическо насилствено. Ще има най-различни инициативи, които в момента се дискутират за по-тясна политическа, економическа, банкова интеграция, но тя е доброволна. Ние сме суверенни страни. Всяка страна суверенно може да реши да. Да, да, така е, да. Или не искам да участвам, но другите, които не искат, примерно Великобритания, не би трябвало да спъват страните, които искат по-нататъчна интеграция и да им казват, да налагат вето в съвета и да казват, ние не сме съгласни. Като не сте съгласни, отстъпете една качка назад, изчакайте, оставете другите да върват напред и да... Това е тяхно суверенно право да върват все пак. Добре, да, добре. Така е, господин Ковачев. Разбира се, следим с огромно внимание споровете за евробюджета. Надяваме се Европейската комисия също така да отпусне парите, които чакаме и България вече е вложила, тъй като те трябваше да дойдат до края на ноември, а вече средата на декември няма ги. Защото беше взето решение в Европейският парламент, се направи споразумение между трите институции, съвет, комисия и парламент, че тези липсващи милиарди в бюджета на Европейския съюз за тази година, 2012, да, знаете, че има липсват 9 да. Милиарда в бюджета на Европейският съюз, 6 милиарда ще бъдат още тази година като пари внесени в бюджета, така че ще една голяма част от фактурите, които Европейския съюз трябва да плати и на България, те ще бъдат платени и останалите дефицит от 2,9 милиарда ще бъде с допълнителен бюджет от до година. Много важно, господин Ковачев, много важно съвсем накрая. Казахте нещо. Тези фактури ще бъдат скоро платени, понеже тези фактури, от тях зависят надбавките за пенсиите. Затова ги няма сега в България, коледните надбавки. С едно изречение, кога да очакваме тези пари в България? Аз мога да кажа само за една част от парите, защото не всички Европейския съюз няма да получи целият си дефицит, който е 9 милиарда, а само 6 милиарда до края на годината. Така че по всяка вероятност ще останат някои да се изплатят и през 2013 година. Но точното разпределение за България не мога да ви кажа в цифри. Да, разбира се, това го очакваме. Да. Добре, господин Ковачев, благодарим ви. Ще ви търсим пак, когато се съберат, особено през февруари, лидерите на Европейските държави, за да говорят отново за бюджета. Много важно нещо, което следим с много голямо внимание.